на всички, добре дошли отново в моя канал. За тези от вас, като не ме познават, казвам се Мартин Люкле-Вайонт. Аз съм медиум таротист, вещица и пламък близнак по пътя на издигането. Както можете да кажете от заглавието на това видео, това ще бъде съобщения от вашите духовни водачи, които сега трябва да чуете. Това видео ще бъде безвременно. Така, тестетата, които ще използвам, ще ги сложа долу в описанието. Ще използвам няколко тестета, така, за да видим сегашната енергия, какво трябва да знаете, кои са част от вашите духовни водачи, ако и не знаете кои са, какво трябва да направите. Използвайки таро картите, в миналото, настоящото и бъдещето, как ще се развие дадена ситуация или което е най-важното за момента. Така, ако до сега не сте гледали такива видеа, пред себе си имате 4 карти, така 4 по групи. Това са група номер 1, 2, 3 и 4. Така, както ви съветвам, е да поемете дълбоко въздух и да вдишате и да издишате 3 пъти. Ако искате, може да затворите очите, да ви се яви дадено число или коя карта. И слушайки вътрешния си глас и интуицията, да изберете една или повече карти, които долу в описанието ще сложа времевия маркер за всяка една от тях. Така, разбира се, може да бъдете привлечени към повече от една или няколко карти. Но ако не резонирате с нито една от групите, явно просто няма съобщение за вас. Така, освен това, много е важно да кажа, това ще бъде колективно съобщение, да ме повечето неща могат и да не резонират с вас. Така че приемете само тази част от информация, която усещате, че се отнася за вас и ви се чувствате. Не е нужно да приемате всичко. И освен това, само да кажа, че наскоро открих и мой собствен Instagram канал, където ще качвам най-вече на английски в неща за медиуми, таротисти, за фламъците близнаци, за съобщения от Вселената, пика картс, нали, типичните. И така, че долу ще сложа линк към моята Instagram връзка. Та така, можете да сложите видеото на пауза, да изберете дадената от вас карта и започваме с група номер 1. Група номер 1, здравейте! Това ще бъде вашето гадание за днес, предаване на съобщения, така. Не знам коя е картата, която изтекне, направих го без да ги гледаме, да видим общата енергия и духовния водач, който ще е с вас. Така, само за нас, когато да я концентрирам, каква е енергията. Усещам силна жажда за промяна. Напоследък може да сте били доста тъжни, да сте преживяли някаква така тежка случка. Раздяла, уволнение, здравословни проблеми, кръвги, свърди с близки хора, семейството. Но постепенно започвате отново да се сметете, с чувствате освободени, искате промяна. Промяна, която идва. Силна жажда за нещо ново, за нови начинания. Позитивна промяна. И някакси вътрешно го усещате, че това нещо, че вие се променяте и това, което се случва, явно трябва да се случи, да ви насочи към следващата ви стъпка на житейския живот, на вашия житейски път в този живот. Един картата, която излезе. The Connected Music. Thank you, Angels, for inspiring me through music. Така. Свързване с музиката. Благодаря ви, ангели, че ме вдъхновявате чрез музиката. Ето картата. Оп. Само на секунда. Да фокусирам. Оп.
Да. Благодаря ви, Ангели. Някой от вас може да са музиканти, да обичат класическа музика, китара. За вас музиката е много важна. Всъщност не успявате да избягате от ежедневните проблеми и всичките така ядове. Едното съобщението, което получавам от архангелите, е, че чрез музиката могат да ви предават най-различни съобщения, така че вслушайте се в думите, ако текстове на песни или изведнъж песни, които отдавна не сте чували, никога не сте чували, идват главата ви, проверете в интернет за стиховете на песните, какво означава. Там може да има много важно послание. Духовните ви водачи със сигурност се свързват с вас чрез музиката. Да. Светия Дух ми показа асото на пръчките ти, които са да запознати с старото. Това означава творческа изява, да следвате страса си, творчески проекти. Много от вас искат да се насочат към дадена сфера на изкуството, музика, рисуване, фотография, дизайн, интерьер дизайн. Това е знак, че да. Идеите, които получавате чрез сънища, чрез или просто е така от нищото, това са както ги нарича на английски downloads от вашите духовни водачи от, и от ангелите, с които искат да ви кажат да, тази идея е така, ние ви подкрепяме, следете и синхронизацията на числата. Когато нещо си мислите, те ще ви дадат много така ясно съобщение. Сега ще преразбъркам от на Keepers of the Light, да видим някои други от духовните ви водачи кои са. Това не го разбърках като хората. Колко карти? Така, три карти. Почти перфектен мост като в покера. Така, може да се види друг. Духовни водачи на група 1. Три карти. Духовни водачи на група 1. Още една карта, моля. Явете се със съвети. Окей, вече имаме три карти. Енергията на тестето е, имаме така щедростта. Prayer and contemplation. Connect with heaven. Ask and you shall receive. Щедростта, нали така? Аха, беше са това. Молитва и contemplation. Извинявам се, само трябва да проверя тази дума, какво означаваш на английски, понеже досън, колкото и да съм вещ с английският език, до сега не съм я срещал. Така да сме честни. Така, и с така, съзерцание. Вау, тази дума даже и на български не бях чувал от доста време. Нали така, свържете се с небесата, помолете и ще получите точно така. Това е знак, че трябва да помолите небесата, вашите духовни водачи, предци, архангели, божества, ако работите, Вселената, Исус Христос, Алах, Йехова, независимо в какво вярвате за тяхната помощ и ще получите, получавам тръпки. Така да видим картите. Исус Христос. Така, Исус Христос. Порошката. You're on the path of light, love and forgiveness. Father, healing is possible at this time. Да. Исус Христос, така, бди над вас и тази пръчка. Време, бди над вас. Така, бди над вас и така, вашия детски пръст. Определено време е за прошка, ако сте се скарали с даден човек, имали сте свада, изкарвали сте негативната енергия, някой път се случва неприятно. Аз също ми се случва някой път като Зодия Лъв да избухна и да си го изкарам на ближен човек без да искам, но после гледам винаги да си извина и да кажа, не бях прав, нали? Възможно е да сте имали свада с баща си наскоро или с башена фигура, това е знак, че ехем време да простите и че ще се оправят нещата. Вие сте на пътя към любовта, светлината и прошката. Второто имаме Green Tara. Оп. Да.
green data. Your protected cords are being cut. Move beyond limitation, trust. Да, вие сте предпазвани. Токсичните връзки, керамичните връзки, които са ви дразнат и ви пречат, е времето да бъдат скъсани, да се чувствате освободени. Архангел Михаил също така можете да се обърнете към него, защото той така също помага да къса с енергийните връзки, с някакви ваши бивши гаджи, керамична връзка или партньор, или токсичен човек, просто да се отървете. Вярвайте така, вярвайте, че нещата се нареждат за ваше най-голямо добро. И 4. Имаме Бригит или Бригита, вътрешна сила. Чакай. Move back to wholeness. Recognize that you have the power. Да. Върнете се към цялото. Разберете, че ви имате силата. Да, вие сте много силни така личности. Бригита е келтската богиня на плодородието, красотата, мъдростта, еквивалент на Афродита и Ятина Палада в гръцката митология. Определено виждам доста зелен цвят и синьото. Имате много силна сърдечна чакра, вие сте много емоционални и обичливи хора. Но понякога, и това го усещам, доста от вас са били наранени, забивали са ви множество ножове в гърба. Това може да ви накарва да искате да изключите емоциите си, да не вярвате, че няма нищо. В смисъл, че по-добре да не изпитваме никакви емоции и така няма да ни наранят. Това и аз съм го правил, осъзнам колко грешно съм мислил. Заради това, което ви казват, не се срамувайте да бъдете себе си, обичайте, но по-скоро бъдете предпазливи, не към всеки човек да се отваряте, но за хората, които ги усещате, че са добри, че имате вътрешната интуиция да го направите, вътрешното чувство, споделете какви сте като хора. Вие сте много чувствителни души, емпати, обичате музиката, намирате утеха в музиката, в изкуството. И със синята чакра, синият свят, това за мен напомня на гърната чакра. Казвайте истината, бъдете себе си без маски. Винаги ще има хора, които ще ви мразят и няма да ви харесват, но ще има и хора, които ще ви обичат искрено и безусловно и безкорисно за човекът, който сте вие. Така, сега с тарокартите ще изтегля три карти. Едната ще бъде за миналото. Ще е перфектен мост. Минало събитие, за настоящето и за евентуално бъдеще събитие. Какво може да очаквате? Как да го направя? Почти мост. Тук е само на секунда. Така ли да? Към духовни водачи. Това беше малко бързо. Три карти. Първо за миналото на група номер 1. Много карти искат да излязат. Както и в началото усетих доста развълнувана енергия. Моли се духовни водачи. Карта за миналото на група номер 1. Окей. Как да бъде, нагоре или надолу? Така, имаме асото на пентаклите. Една секунда. В обърната позиция. Настоящето една карта, моля, за група номер 1. Тази. Крица на купите. Как да бъде? Имаме крицата на купите. Хайде. На крицата на купите за настоящето. И една за евентуалното бъдеще на група номер 1, моля. Настоящото на група номер 1, моля. Карта за настоящото на група номер 1. Какво могат да очакват? Група номер 1. Група номер 1. Аха.
имаме четворката мечове на тестето. Енергията на дъното на тестето е пажът на пръчките. Така организации. Четворката мечове. Така въздушен знак. Така някои от вас могат да имат някои от трите водни зодиакални знака, или земните, или въздушните. Така. Миналото, защо сото на петаката излезе наобратно? Мнозина от вас имали финансови затруднения, както казах, проблеми в работата, не сте били повишени, проблеми да спестявате или изведнъж както нямате пари, всичко ви се насъбира, плаща и нали. Някои от вас може да си имали здравословни проблеми с тялото, в смисъл здравословни проблеми, алергии, със сърцето най-вече, липса на спорт, може ли това да сте и качили няколко килограма, не сте си харесвали тялото, което ви е казал, че крайно време да продължите, заради това асото е наобратно на пентаклите. Не сте се чувствали в абонданция, смисъл, парична, емоционална, не сте усещали удовлетвореност от работата. Така, доста така труден период за мнозина от вас, но ето в сегашното състояние сте крицата на купите. Скорпионска енергия, енергията на трансформацията. Скорпион освен това управлява и мисля, че беше седми дом, 5, 6. Не. Освен това управлява 8-ми дом в астрологията, който е за промените, трансформациите, мистиката. Мнозина от вас може да са подкрили отново вярата си към Исус Христос или Божествата. Мислили сте, че сте били изоставени от Божествените сили, но сте започнали отново да отваряте сърдечната си чакра, да се чувствате благодарен и обичан. Кралицата освен това за мен символизира Божествената женска енергия. Всеки един от нас има вътрешно и мъжка и женска енергия, дори при паметните близнаци. Така за мен аз съм въплощение на Божествената земска енергия, мой по-малък близнак, с кого се познаваме в този живот, е олицетворение на мъжката, но дори тогава имаме, дори в тях имаме мъжка и женска енергия за баланса. Женската енергия е точно да бъдете креативни, да следвате творческите си пориви, идеите, да бъдете отворени, да чувствате, да обичате и да не се страхувате. Да слушате интуицията си, която в момента ме побива тръпки като за знак, че сте на този път. Четворката мечове. Бъдещето, това, което е, ще ви се чувствате доста по-спокойни. Ще сте простили на много от вашите приятели, близки хора, съпругата си, гаджето си, с които сте се скарали, да сте имали нерви. Ще простите най-вече и на себе си. Мисли, които са ви тормози, защото мечовете в старто символизират мисълта. Ще простите на себе си, ще бъдете в покой. Очаквате ви голям покой. Вие сте обичани. Не трябва да го забравяте това нещо. Просто това, което е да слушате себе си. Слушайте музиката, пишете песни, следвайте творческия си порив. Така, друго съобщение, което току-що дойде, ми предаде Светия Дух, за някой може да анализира много специфично, не бъдете инати и твърдоглави. Хубаво е, нали, да се слушате в съветите на вашите близки хора, хората, за които сте сигурни, че ви обичат, защото не малко те също ви познават и не биха ви казали нещо, колкото и да е болезнен истината, нещо, което е в ваш амуштърп. Друго, което идва, бъдете спокойни, всичко се нарежда. Най-трудното е в миналото. Трябва да се случат тези неща с асото на петаклите наобратно, от работа всичко, да напуснете работа, да започнете друга. Трябва да се случат тези неща, за да осъзнаете доста истини за вас и за вашите хора, не вече какво искате. Така сега от оракулските карти. Тя ги изтеглих по две за всяка група, като за други съобщения. Така, това е на Star City Oracle. Big Picture Thinking.
Pleiadians Energy, Visionary, Inspired Ideas, а, енергията на плядите, визия, видения, вдъхновение, идеи, какво ви, как, така, какво ви казах, в старото няма никаква, никакви случайности, това ясен знак, че получавате сумата идеи за музика, за творчество, за креативни идеи, слушайте себе си, вие сте човек с сърце на художник, на музикант, дизайнер, слушайте себе си, създавайте изкуство, помагайте на хората. Така, втората е Start Baiting, Light Body, Crystal Grid, Transmission, Activation. Да. Така, светлино тяло, Crystal Grid, кристална мрежа, трансмиси, активация. Много от вас са, както казва на английски, White Workers, светлини работници. Помагате тук, дошли сте на Земята и сте се природили. Много от вас могат да са били и пляди в миналия живот или да работите с пляди и пляди да са част от духовните водачи. Получавате съобщения за творчество. Вижте колко са красиви картите. За творчество. Вие сте много, така да имате много силна интуиция. Трябва да действате, да помагате на света чрез вашето изкуство, както са били Пикасо, Леонардо да Винчи, Рафаел, Микеланджело, другите известни художници, които преобразуват света със своето изкуство и идеи. Недейте да се страхувате от отрязване или негативни коментари. Доста хора могат и заради това да ви завиждат, защото виждат колко сте талантливи и успешни и по този начин искат да ви спънат или прожектират върху вас техните несигурности. Заради това не ги слушайте. Има достатъчно хора, които ще ви харесат изкуството и ще бъдат впечатлени. Другите карти. Inner Child. Вътрешното дете. Да. Като слушате себе си, правите това, което искате. Творчеството, като излекува, като всеки един от нас излекува вътрешното си дете, е готов да получи награди от Вселената и да се уравнови с... уравнови, мисля, че беше думата... към житейски си път, пътят, който иска за него, неговата душа. Имаме още Angels, ето, да. Така, вие не само сте пазени от ангелите, мнозина от вас могат и да виждат ангели, да ви се присънват ангели. Важно съобщение, което чувам за всички от вас, вие сте ангели. Независимо дали още го вярвате или се чувствате, че не е за вас, вие сте ангели, вие сте обичани, и трябва да се чувствате обичани, да се обичате и че заслужавате любовта. Ще ви дарят с много любов. На прав път сте. Това, което чувам, мнозин от вас, другите ще го започнат скоро. Сега ще изтегля няколко норвежки руни. Извинявам се, защото още ги уча. Така че ще използвам книжката, за да ги прочета. Това е крайният, това е божественият език на скандинавските народи, които са получили знаците. Добре, една излезе, тези девете ще ги взема. Така, видиме руните и ще прочета за всяка една от тях. Ето. Така да ги видите. Тези руни излязоха за вас. Така, само да видим. Отива. Така, отива. Собственост. Дом, имущество, наследство, семейство, традиции, щастие. Минали уроци, да. Доста минали уроци. За вас идва семейно щастие, уравновесение, мир, вътрешен мир, спокойствието, както казахме. Така, следващата руна е Лагус. Само една секунда. Лагус. Така, баланс, самоанализ, подсъзнание, медицина, духовност. Да, унижение и разногласие. Да, имали сте унижение и разногласие в миналото, но това вече свършва. Време да се излекувате. Мнозина от вас, които са се обърнали от Вселената, боговете и архангелите отново преоткриват вярата си, че заслужават щастие. Ето това е знак от Светия Дух, това е духовни водачи, че сте на прав път. И така, следващата руна, която имаме,
е Манас. Манас, Манас, къде си Манас? Така. Медитации, влияние, идеализъм, независимост, страдания, но заслужена победа. Да, възможно предателство в любовта. Както ви казах, много от вас са били предадени преди в любовта. Заради това сте се, ми се наложило да затворите сърдечната си чакра, за да не бъдете наранени отново и сте видяли, че това по никакъв начин не помага на вас и на хората около вас. Но ето с медитация, с божествените сили, вие сте предпазвани. Това са знаците на боговете. Както казах, не се страхувайте, най-тежкото вече мина. На прав път сте, така група номер едно, нещо друго. Да, много силно съобщение. Сега тук видях и с третото око на Зелената Тара, че мнозин от вас са на пъти да отворят и третото си око да прозрат истината, да разберете кои сте, защо сте се родили на земята, защо България, защо вашите семейства, какво сте искали да научат вашите души и какво да правите. Каква е вашата духовна мисия на земята? Да, съобщението, което дойде, обичайте се на първо място, искрено и това, не се смутите да бъдете себе си. Достатъчно хора, бидейки себе си без маски, има достатъчно хора, които ще ви обичат за човека, който сте вие. И мнозина от вас ще намерят и вашето духовно семейство, хората, с които презонирате и чувствате щастливи. Така, група номер едно, това беше вашето гадание за днес. Моето име беше Мартин Плюклева Йонд. Ако ви харесало видеото, можете да му дадете един лайк, да коментирате и да започнете да ме следите, ако искате да сте да получавате известие за всички мои бъдещи видеа, които ще качвам на английски и на български. Така искам да кажа, много ви благодаря. Обичам ви, обичайте се вие и всичко най-добро и до следващия път. Чао, чао! Така. Група номер 2. Здравейте! Ако сте избрали тази карта, това ще бъде вашето гадание. Така. Тази карта, която си изтеках преди това, без да знам коя е. Сега ще опитам да канализирам енергията на вашата група. Чувствам притеснение. Мнозина от вас може да са на кръстопът, объркани са какво да предприемат, какво да направят. Дали някой би искал да ви слуша? Чувствате се самотни. Притеснение, да, доста силно притеснение, обърканост. Така, да видим какво е съобщението и картата. Аха. Balance. Thank you, angels, for bringing my life into balance. Ето, със звездните, ангелът на равновесието. Да фокусирам. Ангелът на баланса, на равновесието. С бялото виждам и със звездните. Мнозина от вас може да са зодия визни или няколко от вас. Тази карта ми напомня на правосъдието в Тарото, юстиция. Време за баланс в живота ви. Ангелите ви помагат и да се балансирате, да не се чувствате объркани, да знаете какво да възприемете. Между другото, звездните много характерни въздушните зоди. Мнозина от вас може да имате и везни или другите въздушни зоди в наталните ви карти, в асцендент или в луна. Извинявам се, да сте чувствате объркани, да не знаете къде да поемете и да се чувствате хаотично. Ох, извинявам се. С тази кашлица, да, точно така чувствате се объркани, задъхани, не знаете какво да кажете, на къде да поемете.
Но духовните ви водачи казват да не се тревожите. Те са тук да ви помогнат. Че крайно време е да ги помолите и знаете, че е време да балансирате живота си, че идват нови, така нова промяна. Сега ще разбъркам тестето на Кипросов. Давай да видим кои са ви другите духовни водачи, с които може да работите, да се молите, да медитирате с тях и какви са техните съвети. Оп! Оп! Страхотен мост. Най-сетне. Така. Още веднъж. Още веднъж ще ги разбъркам. Оп! Ставам се по-добър и се по-добър. Така, морви се духовни водачи на група номер 2. Три карти. Духовните водачи. Окей, първо. The Shekinah, Sacred Self. Unleash your spirit, express your gifts, dance to the sacred rhythm of life. Shekinah. Признавам се, че с още тази богиня не знам коя е. И думи на целомъдрието, луната, божественото око, ето с гълъба, което Светия Дух, символът на Светия Дух, свещеното. Така, покажете вашите дарби, танцувайте с свещеният ритъм на живота. Нищо спири, освободете духа си. Така, още две карти за група номер 2. Моля, духовни водачи за група номер 2. Духовни водачи за група номер 2. Оп! Окей, имаме и Lady Ports, и Lady Porsche. Divine order. Do what you feel is right. An important lesson is unfolding. Така, Lady Porsche. Може да проверите по-точно за някакво е. Лилавият свят. Ето като саметист, време за излекуване. Розовото, да. Направете, послушайте интуицията си, тя да ви подведе. Вие знаете какво трябва да направите вътрешно и отговорите, които са. Следвайте интуицията си. Много важен урок в момента се случва или приключвате житейски, който макар че бил неприятен или объркваш, е трябва да се случи, за да повярвате в себе си и да разберете защо това нещо играе важна роля в живота ви. Така, трета карта, моля. Окей. Имаме и Серафим Бей. Ascension. Move into your true self. Rise above the darkness. The light is here. Ето. Край на тъмнината, отивате към светлината, вие се въздигате и сте вече така сръсвете с вашето истинско аз. Мнозин от вас може да са свързани с древен Египет, да сте живели там в минал живот. Серафим Бей е бил много известен гадател, медиум и мислител в древен Египет, помагайки на хората. И ето накрая на енергията на тестето имаме Даяна. Focus intention. Think about your desire. See your sights high. Expect the best possible outcome. Да, богинята Даяна, луната и тук с полумесеца край на илюзиите, като таро картата в луната. Край на илюзиите. И така ще сложи Даяна. Мнозина от вас могат да се казва Даяна, да сте кръстени на тази богиня. Даяна да играе важно име в живота ви, майка ви, някой близо чуе да се казва, приятелката ви. Даяна е точно на силата, не непоколотимостта. Усещам освен това, че сте много силно, имате много силна интуиция, пророчески сънища, много от вас могат да са пророци, да сте медиуми. Особено дай тук на челата, третото ви око е много силно и ще се засилва, знака на безкрайността. Някъде вас може да са житейски път номер 8. Да, общо ми побива тръпки. Фокусирайте се. Помолете ваши духовни водачи, те ви помагат. Знаете по кой път да поемете. Знаете какво трябва да направите, без да се чувствате угризени или нещастни, или защо са ми казвали това нещо. Сега ще изтегля три таро карти. Една за миналото, една за настоящето и една за евентуалното бъдеще, което може да очаквате. Духовни водачи.
Три карти за група номер 2. Оп. Така. Първа карта за миналото на група номер 2. Коя се бе? Тия 2-3 да ги взема. Добре, имате две карти. Тройката мечове и пашата пентаклите. Втора карта за настоящето. Че 2-3 да ги взема. Така, слънцето и петицата пръчки. И трета за бъдещето на група номер 2. Тези да ги взема, да. Уравновесението и край на петаката, как да го взема нагоре и надолу. Добре. Енергията на тестето е шестицата пръчки. Огнен елемент, знак. Важно. Така, вие ще победите. Знак за победа. Така ще сложа. Така. Слънцето някъде вас може да са зодия Лъв или зодия Стрелец или Телец. Така, земният елемент. Така, група номер 2, както разбирам, в миналото сърцето ви е било разбивано доста пъти. Доста пъти сте били предавани и като пашат на петаклите сте започнали нова работа, ново начинание, нещо, което, с което сте нямали опит, нова връзка, което ви е носило известна несигурност и страхове от неизвестното. С настоящата ситуация с слънцето и петицата пръч, както казах, вие сте на път да се грижите за вътрешното си дете, да слушате себе си, да искате да правите това, което ви правят щастливи. Но се мирате в енергията на петицата пръчки, имате конкуренция или се чудите какво да направите, чувствате се, че има силна конкуренция, че светът е посрещу вас, не знаете какво да възприемате и заради това, нали, да намерите баланс и да се слушате в себе си. А благодарение на коните ви водачи, след като вие самите послушате себе си, идва времето на уравновесението. С триъгълника, нали, ще сте доста по-духовно. Ето тук пак знака за третото око. За третото око, чакрата на третото око, ще сте доста по-наясно какво искате, да слушате интуицията си и ще стигнете от пашът на пентаклите към края на нова пентаклите. Ще има еволюция. Собствен бизнес, Racing your job, ще имате увеличение на заплатата, ще се издигате, ще имате достатъчно финанси, ще се грижите за себе си и хората ще ви гледат с респект. Това мисля, че беше Архангел Гавриил, трябва да ви да после. Вие също може да проверите, който също вие да от духовните водачи ви помага. Така. Така, следващите карти, това, което ми идва, успокойчка наред, изтегли две оракулски карти от двете стета преди да започна с видеото. Така, първата е Fall into my arms, surrender, calling the opposites, extremes of life. Да. Позволете си да бъдете прегърнати в прегръдката на Божествената майка или баща в следната на Господ, в което вярвате. Отпуснете се. Отпуснете се по течението, оставете нещата да се случват естествено, слушайте интуицията си, не се вглъбявайте. Време за почивка, дойде някоя възможност за някой от вас, отидете на спа център, на минерални извори, почивайте си, направете си ароматерапия или ако имате вана си, направете една гореща вана с свещи и приятна музика за вас. Втората е меседжа, Sirius Energy, Bringing Harmony and Balance. Ето да, енергията на Sirius. Някои от вас може да са живели в Sirius преди. Ето, идва време за хармония и баланс, точно каквото е за везните. Ето, както вижте, няма нищо случайно в тарото. Баланс и баланс.
Идва времето за баланса. Даже по-скоро така ще го направя. Оп. Ето, кралица на купите, юстиция. Отново с звездните, както говорих, и кралицата на купите. Ще бъдат излекувани. Стрешната ви чакра, идва ви много любов, приятелство, хората, които ще така ви обичат. Така, така ще го сложа. Втората. Meditation. Медитация. Медитацията определено доста може да ви помогне. Медитирайте. Ето пак. Това е третото око. Ето пак така третото око. Да фокусира. Ето. Третото око. Мнозина от вас ще отворят и третото око. Ще прозрат истината. Ще видите за какво става дума. И raise your standards. Да, дигнете си стандартите. Ви заслужавате тази скупа екскурзия. Ви заслужавате една прекрасна любов. Не се задоволявайте с малкото или с трохите. Вие заслужавате най-доброто, което е възможно и ще го получите. Бъдете щастливи. Сега тук ще изтегля три руни от норвежките руни. Или каквото се падне, със съобщение от вашите ходни водачи и същите сили. За какво и да реч. Добре, три. И понеже още не ги познавам всичките, ще прочета за какво става думи с интуицията. Така. Нямата руна. Ето ги другите, слънния камък. Така сега. Ир, нямата руна. Пуста руна. Вечност, ново направление, радикално изменение. Пърен усмех, максимална защита. Да, максимална защита, нова промяна, ново начинание. Пърен успех. Каквото сега казах, очаква и пърен успех и щастие. Щастлива развръзка. Имаме и райдо, което е ентусиазъм, начинание, движение, пътешествие, пътуване, помощ, сътрудничество. Да, ако ви казах, в работата ще намерите вашите колеги, които ще ви помогнат да помогнете с сътрудничество. Ще се чувствате доста ентусиазирани, ново начинание, нов проект, както казахме, ще поемете по нов път, ще слушате себе си. Пътешествие, като с пациентъра, може да идете до Хисар или други минерални извори. И другата, която имаме, е Совело. Совело. Ще съм видим къде е. Совело, да. Енергия, успех, гениалност, самообладание, самоконтрол, творчество. Победа на творчеството над интриги и над интригата и стреса. Да, творчески прояви, победа на творчеството, ще се чувства доста пълни с енергия, с успех, гениалност. Край на тази енергия на обърканост и притеснения. Очакват ви страхотни неща. Нещо друго за група номер 2. Да, което дойде при група на ароматоза, всички се отнася, обичате себе си на първо място, такива каквито сте. И хората ще ви обикнат за вашето истинско аз, тези, които ви са част от вашето духовно семейство и е писано да бъдат с вас. Доста силна божествена женска енергия случва, да. Независимо дали сте мъж или жена, грижете се за нея. Творчество, креативност, слушайте интуицията си, което е точно женската енергия. Не се страхуйте да бъдете себе си и да обичате. Така, група номер 2, това беше вашето видео. Моето име беше Мартин Плюклевойон. Знам, че Мартин на френски е за женското име, иначе е Марта. Но го правя малко по-българено. Така, ако ви харесва видеото, моля да му дадете харесване, да коментирате и да се абонирате към канала ми, ако искате да сте в частичките ми нови видеа, които ще качам английски и на български. За мен беше чест да бъда вашият гадател днес. Обичам ви, обичайте се и вие и до нови срещи. Чао, чао! Група номер 3. Здравейте! Това ще бъде вашето видео. Така, преди да започнем,
Тази карта не знам коя е все още. Ще опитам първо да канализирам енергията при да започнем. Силна жажда за успех. Да се случат прекрасни неща. Да се сбъднат мечтите ви. Ентусиазъм, доста силна енергия. Готови сте за промяна. Да се случват нещата. Така, да видим сега. Trustworthy friends. Thank you angels for surrounding me with people I can trust and love. Така, доверчиви приятели. Благодаря ви, ангели, че ме заобикаляте с хора, които, на които мога да вярвам и ги обичам. Ето. Така, ангелите, знак, че може да вярвате на приятелите си. Вече мнозина от вас може да са срещнали част от духовното си семейство. Или са на път го направят, това са приятели, гаджето ви, съпругът, съпругата, вашето семейство, бизнес партньори, хора от други занимания, като на курсове, кръжоци. Ето златния свят. Златният свят ми напомня на слънчевия сплит, на баланса, щастието. И виждам и много глухарчета. Ето, вижте вие. Глухарчета. Ново начинание, не при да се получи в белия свят и да отлети. Начинание, щастие. Определено ще срещнете хора, които ще ви помагат по пътя. Сега с мъжът и жената, някакси ми напомня на пламъци близнаци. Някой от вас може да са пламъци близнаци, с които ще се срещнат с своя партньор или ако вече го познават, ще искате да работите заедно и най-малкото да започнете физическа връзка, романтична физическа връзка в триизмерния свят. Сега ще изтегнем три карти от Кипрус в Далайте с тето, да видим кои са вашите други духовни подачи, на които можете да се молите и да разчитате. Други важни съвети, които имат за вас. Така. Оп. Духовни водачи на група номер 3. Една карта, така. На Свети Жермен, Сан-Жерма, на Карма Релисинг, Move Beyond Drama. Оп, само да видим как да я. Create your own path, make room for good energy. Да, време да и чистите кармата. Ето, свиждате око, луната, триъгълника. Мъжката, женската енергия за мен е това е пак знак за пламъци близнаци. Той самият има пламък близнак. Леди Поршо, която се падна в миналото видео. Време да скъсате с кармични връзки, с кармични цикли, край на житейските кармични цикли в семейството. Време да поемете по вашия собствения път. Да направите прочистване, в смисъл като в храната, по-добра диета, тренировки, да почистите къщата си от ненужни вечни дрехи, от енергии, с медитация, с тамян. Може някой от вас да отиде да ми направи киприянова молитва, за да дойдат новите неща в живота ви, новото щастие. Така, моля се за група номер 3. Още една карта. Добре. Имаме Калима. Facing fear. Major spiritual changes are unfolding. This is your chance to soar. Калима, индийско божество. Време е да се изправите пред страховете си. Време е за духовното ви израстване, където като разпълните близнаци ми побива тръпки. Срещата с вашия пламък близнак или ако сте познавате и сте в период на раздяла, идват нови духовно израстване. Ново духовно израстване, увеличаване тук и сливавия чат на кроната чакра да ви се отвори още повече, синият на истината. Тази карта ми напомня на смъртта в Тарот естето, скорпионска енергия, време за трансформация, мистиката, магията, религията. Кадрута е The Miriam, Sacred Vision. Choose to forgive in order to heal. See the light in all. Remember that love has no boundaries. Ето с кралската лилия, Мириам,
Време за прошка към себе си, към хора, които се чувствате гузни, към миналото, кармични връзки, бивши. Време да виждате светлината, да разберете, че сте обичани, че сте закриляни. И разберете, че любовта не познава нито време, нито граници, особено за вас, които са в са пламъци близнаци. Дори ако не сте заедно в този живот, или това е за ваши сродни души, не сте в този живот, или човекът ви си има партньор, или е в брак, има деца, това означава, че вие сте разделени, трудно е. Знам, го аз самият съм такъв, както казах в началото. Но вие винаги ще се обичате и ще сте свързани, винаги ще искате най-доброто. Особено в 5D-то, което е истината. Бъдете отворени за любов, ето и с тройката, Света Тройца. Също така и на връзката с Божеството имаме рози, това цвете не го знам, мисля, че е хибискус. Тук имаме гохарчета, тези цветя може да са важни за вас, червеният цвят на... Това беше сега. На коремната чакра, да. Да се зазимите, да следвате страстта си. Имаме така, енергията на тестето. Кутуми, Кутхуми, извинявам се, ако сбърка, поредете ме долу. Clock of Wisdom. You already know the answer you seek. Trust what you know. Да, ви имате отговор. Знаете на къде да поемете. Знаете, че идват промените и всичко. Страхотно, да. Всичко се нарежда както трябва. Това го слушам. Сега, от тарото тестето ще изтегля три карти. Едно за миналото, настоящото и бъдещето. Това са вид енергии и какво може да се случи в бъдещето. Какво може да очаквате. Най-малкото, през какъв житейски път сте минали. Така, може би всички духовни водачи. Карта за миналото на група номер 3. Карта за... Окей, те си 2-3 да ги взема. Добре. Това е интересно, имаме две карти. За миналото, папата и девятката пентакли. Оп. Телец, земна енергия, някой от вас може да са зодия телец. Така, две карти за група номер 2, моля. Настоящата енергия. Или една. Магиосникът наобратно. Да стегля втори карта или... Добре, магиосникът наобратно. Карта за... Да взема ли не? Добре. Карта за група номер 3. Бъдеща енергия. Тези двете, да. Така, отчелникът и двойката пръчки. Огнен знак, девата. Много земна енергия. Енергията на тестето е петицата пръчки. Така, не се страхувайте. Така, в миналото може да сте имали луксът или парите или страхотната кариера, но с папата определено сте търсили нещо повече. Нови знания, да се усъвършенствате, да следвате мечтите си, вашите желания. И петицата в номерологията символизира свободата, новото начало, начинанието. Много от вас може искат да станат доктори или магистри, или да получат нови знания. Не сте се чувствали удовлетворени от настоящата работа. Заради това в момента много от вас магиосникът, защо не обърнат, който има потенциалът, всичките инструменти, всичките цветове, ако мога така да ги нарека, купите пентаклите, мечовете и пръчките, за да направи съдбата си, защо обърнат. С енергията пред вас има много, много избори, може да чувствате объркани на къде да поемете, по кой път заради това наобратно. Но слушайки себе си, медитирайки, прочиствайки кармата и всичко, усещам, че двойката, балансът, освен това и за романтиката, любовта, ето пак двойката, пламъците близнаци, това също символизира,
благоприятно за събиране с вашия планак би знак да работите заедно или да сте в романтична връзка. Десятката, нали, едно и деветката се събере, прави 10, новото начинание, започването на старта. В бъдеще вие сте доста по-духовни. Ще се грижите за себе си, ще намерите тази духовна вътрешна удовлетвореност. Тук не го срещам като да сте отшелник, да се самоизолирате, а по-скоро, че ще сте толкова много ще сте израснали, че хората ще ви следват. Те ще следват светлината, която вие носите. Вие ще бъдете тяхната мотивация. Из двойката пръчки, ето пак баланса, новото начало на нови проекти, тази работа или начинание, което сте търсили. Двете пръчки ще са доста по-стабилни и уравновесени. Сега са старо карти, с оракълските карти, които изтеглих. Линки с съобщенията. Weight of the world, boundaries, let it go, it's not you to carry, да. Мнозина от вас, ако са емпати, памъци, близнаци, не сте за всички, не се мислите, че можете да помогнете на всички. Нито да изкупувате нечия вина и това. Това за мен е така, отпуснете се. Служете си, поставете си здравословни граници, отпуснете се. Това го имам и група номер 2. Ако това е знак да я видите, ако се чувствате привлечени от нея. Отпуснете се, отидете на море, на почивка, ако възможно, на спа център или на хубава ванна да се отпуснете. Trust the timing, trust that wave you came in on. Time is not running out, да. Всичко е въпрос на време. За работата, за вашите проекти, това е много важно и за планетите близнаци, вярвайте на божественото време или както се казва божествения тайминг. Че нещата се случват във ваша полза. Така, отпуснете се, за да стигнете до енергията на магиосника, всичко ще се нареди. Вярвайте на вашите духовни водачи, божествените сили. Така, имаме listen. Слушайте. Не говорите толкова, колкото слушайте. Гледайте знаците. Много от вас могат да получават чрез шепове, чрез звуци потвърждения от духовните ви водачи. Имаме power, силата. Вие сте силни. Ето пак любовният свят, короната чакра, много ще ви се отворили, ви е отворено, вие сте свързани с божествените сили. Вие навлизате във вашата истинска сила и ще разцъфнете още повече. Сега тук ще изтегля 3 норвежки руни. Ще прочета, нали, какви са значенията им, защото все още ги учи и не ги познат всичките. Моля ви спокойно, дадете 3 руни със съобщение за групата на... Оп! Да ги взема всичките. Име Рагун, да я знам. Урус беше тази мисля, Рагун даже, ето вие получавате 5 рунис, 5 знак. Как го направя? Оп. Така. Рагун, Урус, това мисля, че беше. Сега ще ги прочета и другите. Не, това е Райдо. Така. Райдо. Ентусиазъм, начинание, движение, пътешествие, пътуване, помощ и сътрудничество. Така. Промяна, енергия. Позитивно име побива тръпките, че мнозина от вас, като памъкли близнаци, ще се съберат из ваших сродни души, справените хора. Чест си Урус, да. Урус е на свободата, властта, безумството, така, страстта, завоеванията, прогрес и храбростта. Риск за тези, които проличават вашите сили, но вие ще знаете какви са вашите сили, ще действате. Да, ще сте свободни, вие ще умеете, ще сте господар, шансове за собствена бизнес кариера в бъдеще, ще следвате и страстите си. Така, тази е Тилас, или Тейлас, да. Чест, власт, физическа мощ, духовна сила, достигане на целта, преодоляване на препятствията. Бягство от злото и възтържествуване на справедливостта, да.
духовната сила. Духовната сила и физическата ви ставате доста по-силни. Много от вас може да се занимавате активно с спорт и фитнес. Ще направите вашето желание, от тях станете все по-силни отпреди. Така, имаме и Хаглас. Хаглас. Жертва, престружение, така, единство, забрава, безпокойство, ущърп, дълг. Желание, събития. Така ми го казах, ходите водачи, много си ми повиха тръпки. Това е за минала енергия. Това е за вашето минало. Ей, така ще го направим даже по-скоро. Това е за вашето минало. С тези даже може да видите какво име или следвайки, намирайки списък с латинските букви, нали, между норвежките руни и латинските букви, може да ви се изпише някаква дума на скандинавските езици или на английски или на български. Там може да има кодирано съобщение, не попива тръпки, да го проверите. И Беркана. Така. Беркана. Женственост, плодородие, възраждане, радост, изобилие, удоволствие, пишност, бременност, дети, да. Много от вас, които са жени, и това е знак най-вече, че мнозина от вас трябва да я излекуват или вече са излекували божествена си женска енергия. Тя ще ви се засилва, отворена чакра. Това, за това си говорихме група номер 2. Това е знак, че може да я видите. Да, всичко ви се подрежда, група номер 3, други съобщения. Да не се предавате. Най-трудното вече мина. И не забравяйте, както казвам другите групи, обичайте се. Преди всичко вие, за да ви обичате другите. Името ми беше Мартин Люклевайонт. И беше голяма чест да бъда днес вашия гледател. Ако ви хареса видеото, моля да го харесате, коментирате, споделите и да започнете да ме следите, да се абонирате към канала ми, за да следите новите видеа, които качвам на български и английски. Обичам ви, така обичате се вие. Всичко хубаво и до нови срещи. Само да фокусира сърцето. Айде, де! Да. Да, така да е по-хубаво. Обичайте се, обичам ви. Нови срещи. Чао, чао. Така, група номер 4, здравейте. Ако сте избрали тази карта, това ще бъде вашето видео. Така, изтеглих я без да знам каква е тя. Сега се опитам да канализирам енергията на вашата група. Усещам незнание, обърканост, отчуждаване, не знаете какво се случва, какво да направите, каква е тази ви крачка. Чувствате се леко скептични. Но някакси вътрешно знаете, че нещата ще се оправят и че ще има промяна. Което е така, да видим. Така, синхронисти. Thank you, angels, I trust you well, time, guidance and signs. Да. Ето и Ниян. С ангелите. Вашата позитивна и тъмна страна, да. Благодаря ви, ангели. Вярвам на вашето точно guidance. На вашето по-точно водене, вашите знаци, да. Получавам това, значи, че архангелите сигурно могат да се опитват да ви предават знаци чрез синхронизации на числа, любими цветове, герои от любими сериали, филми, че не сте сами. Да, с тази тъмна енергия около иния на знака, вашето сегашно духовно състояние. Но въпреки това вижте, че има светлина с тъмното и така светлата ви страна. Идва време за баланс, за вътрешен мир. Така,
Получавам съобщение, че не трябва да се тревожите. Всичко ще си дойде на място, дори ако се не виждате надежда. Сега, от естето на Кипр задавай, ще видим кои са други ваши духовни водачи, с които може да работите, да се молите и да ви напътстват. Може да са духовни водачи на група номер 4. Група номер 4, извинявам се за прекъсването. Това пуснал ли съм го? Да. Три карти за... Оп! Това беше просто. Който водачи. На Saint Germain. Karma Releasing, Move Beyond Drama, Create Your Own Path, Make Room for Good Energy. Тая карта имахме в група номер 3, ако се чувствали привлечени от нея. Да, време е да скъсате с старото, токсични връзки, кармични връзки, хора, които усещате, че трябва да ги отпуснете, за да се придвижите напред към светлината и да направите място за позитивната енергия. Това са същите майме. А, тази е различна. Име Мириан, имахме и в миналата група. Същата Secret Vision, Just Forgive in order to heal, See the light in all. Вижте светлината. Remember that love has no boundaries, да, любовта няма граници. Ето, пак тройният знак триъгълника. Имаме и Керунус. Това е келтски бог. Мога да му да го призная, съм грешно, извинявам се, поправете ме до коментарите. Фокусира. Express your driving passion, sensual sexual powers are increased. Да. Ще ви бъде засилена петата, такава, петия дом, който се управлява от зодия Лъв. Някой от вас може да са зодия Лъв. Енергията там е на скъсаната енергия на творчеството. Връзка с природата, пак луната. Време за щастливо, щастлива връзка с ваш партньор. Така, хубави изживявания в леглото, ако ме така разбирате. Ще сте доста обичани и щастливи. И надойме, Кутко ми Боже, това беше в миналата група. Clock of Wisdom. You already know the answer you seek. Trust what you know. Ето да, синхронизиците. Синхронизациите. Знаете отговора. Слушайте себе си и следвайте на къде ви водят духовните водачи. Не е без причина. Сърдечната чакра, коронната чакра, коронната чакра и сакралната чакра. Усещам, че тези чакри ще ви се увеличават във времето. Трябва да ги тренирате, да медитирате и в YouTube има доста клипчета с такава музика, която може да ви помогне. Ето, тук със змията сега видя. Краят на цикъл, трансформация. Макар че се върти като обръч, край, началото на нещо ново. Тук взимаме знака на Сатурн и Юпитер. По-скоро, както и сега имаше конюнкция на 21 декември, Сатурн и Юпитер. Края на тежките кармични уроци, ще добавя и връзка, само да се сета. Понеже съм журналист за статия, като питах за тази конюнкция, може да очакваме в ерата на Водолея. Отваряне на очите, нали, с луната, край на илюзиите, ето и сокото. Луната, слънцето, да. Доста много повече радост и щастие и доста уроци, които ще бъдат научени, но най-тежкото остава на страна енергията на Козирог. Някой от вас може да се изодя Козирог или да го имат в наталните си карти. Сега ще стегля три таро карти, или колкото излязат. Една за енергията на миналото, настоящето и на бъдещето. Така, духовни водачи. Карта за миналото на група номер 4. Минала енергия. Карта за миналото на 4. Тази. Добре. Оп. Крицата на пентаклите. Карта за настоящата енергия на група номер 4. Така. Judgment, правосъдието. Айде.
И карта за бъдещата енергия на група номер 4. Забравих кой ангел беше върху просвето. Магиосника. Енергията на теснето. Тази имахме в миналото. И магиосника също. Група номер 3. Учелника. Дева. Оп, енергията на девът. Някой може да са деви. Земна енергия. Така, в миналото тук по-скоро, че живота ви се струва сигурен, че всичко, което сте получили, това вече няма, че няма да има промяна, че всичко, което сте получили от живота, вече сте го получили, всичко е по-скоро една стагнация, като на трона, нали, седите и нищо не се случва. Макар и да сте материално по-що от вас обещетени и всичко, нямало е някаква... Искали сте промяна, както това, нали? Една стагнация, едно отчуждаване, едно... как беше думата? Асоциализация, ако може да се каже. Сега с... Джуджман, с... как беше на български, чакайте една секунда. Judgment. Айде как ни бяга. Съдене. Съд. А, присъдата, да. Присъдата, точно. Така, 10 и 10, това е 20. Баланса, 10 и 10, да. За мен това е новото начало. Ще бъдете, ще се възродите, ще излезете от тази енергия на стагнация, че нищо не се променя. Според мен и вие ще се доста по-духовно извисени с кроната чакра. Имате такива сили. И с магиосна единицата ново начало, вие имате всичките инструменти, за да продължите напред. И с учелника да сте тази светлина, вие сте истинска светлина, като води хората в новите им начинания, успехи. Ще правите това, което искате, ще помогнете. Вие сте собствените. Както имала тази стагнация на живота ви, че нищо не се променя, че другите имат по-хубав и щастлив живот от вас, и изведнъж това нещо се променя. Идва присъдата, трансформация, духовна изцяло, отваряте си очите и ставате магиосника. Променяте всичко и виждате, че не сте така били, не сте били така, не сте били така изоставени от божествените сили, както сте си мислили възможност в моменти, без да вярвате. Така, за вашите оракулски карти имаме Whale and Orca Elders. Share your song, frequency of sound, diving deep. Kitted and Orca Elders. И старците орка, поправете ме долу. Така, общо взето, нали виж колко е красиво и синьо, знак на спокойствие. Споделете вашата песен. Имате много силни енергийна вибрация. Вашата енергийна вибрация, енергията ви ще стават все по-силни и все по-силни. Слушайте песни, там може ваши любими хора, хламати близнаци, ако имате сърдечка. Как беше бе? Сродни души, вашите хора, духовните водачи да ви предават съобщения чрез песни, любими ваши песни, чрез стиховете, чрез като енергия да ви лекуват. Лекувайте се с музика, направете музикална терапия или отидете, ако имате нужда. Имаме You're not for everyone. Embrace your weirdness. Face your true north. Да. Не сте за всички. Приемете такива, каквито сте. Вие сте прекрасни хора. Ето тук пак черният свят, но за мен това е едно излизане от тази тъмна енергия на стагнация, промяна. Ще се чувствате доста по-свободни и уравновесени. Имаме Realign. Да, подредете се. Вашите желания, това, което искате, какъв човек сте, ето тук пак с третото око, доста ще ви се отвори и третото око. Оп, извинявам се, с този пръст, не с другия.
доста ще ви се отвори и третото око. Бъдете готови за промяната, позитивната джъджмента и лъв. Време е за любов, тази сексуална енергия, да. Време е за любов, ваш любим човек или ако сте във връзка, развитие, ще се омъжите или ще намерите любовта си. Както възприемете ли любов към вас самите, към вашите, към вашето съвместно близки приятели. Чака ви доста любов, промяна, така, позитивна промяна. Сега ще изтегля няколко от трите, колкото излезат от норвежките руни, понеже не ги знам. Това са знаци от вашите духовни водачи. Ще прочета за какво става дума. Да видим какво има. Така, Берлас, тия двете мишче ги имахме в миналите групи. Тази беше в миналата. Ако сте били привлечени мислена към група номер 3, можете да я видите. Сега да прочетем. Тя я знам. Беркана. Тя беше за женствеността, плодородието, възраждането, радостта, изобилието, удоволствието, пищността, бременността и децата. Какво каза? Ето с Церунус или Керунус. Енергията на петия дом. Деца, секс, творчество, женственост. Ако сте жена, ще погледнете вашата женственост. Ако сте мъж, ще сте по-натиса женската си енергия, божествена женска енергия, ще творите, ще създавате красиви неща. Така, Дагас. Така, светът промени, начало, нов цикъл, ново състояние на душата, успех, брак, както каза, край на интригите, ето. С правосъдието, новото начало, промяната, началото на нов цикъл, енергията на Скорпиона, край на тези неща, трансформациите. И имаме и Иса. Между другото, Иса на арабски означава Исус Христос, някак от вас може да са свързани с него. Да сте християни, да сте вярващи. Това е, означава лед по принцип Иса. Така, спокойствие, отражение, размисли, преодоляване на препятствията, контрол над пороците и на токсичните амбиции, да. Ето идва време за спокойствието, преодоляване на препятствията, на тази гнет, на тази енергия. Вие ще излезете от това нещо, всичко ще се нареди както искате. Определено е страхотно. Нещо друго за група номер 4. Да, както съобщението на всички групи и това, обичайте се, за да бъдете обичани. На първо място се обичайте. Вярвайте в промяната, дълбоко го знаете. Лилиумът и кралската лилия може да са важни за вас. Знаците. Знакът на монархията, на Франция, на Флоренция, на френската, на Френското кралство. Бъдете отворени за любовта, чувам. И да не се тревожи, всичко ще се нареди. Така, група на върчета, това беше вашето видео. Надявам се, че ви е харесало и резонирало. Ако да, можете да го харесате, коментирате, споделите или да се абонирате към моя канал, за да сте в част всичките нови видеа, които качвам на български и английски. Името ми беше Мартин Люклевайонт и за мен беше тази да бъда вашият гледател днес. Обичам ви, обичайте си вие и до нови срещи. Чао, чао!